Тръгнахме. Тръгнахме. Там знам, че някъде след селото може да има нещо като пракче. Ще видим. Аз дори не знам от коя страна да греба. Мони! Виж ме! Погледни! Здрасти! Здрасти, Яшо! Ти тежи ли кават? Еми, май да, я, виж. Май да. Защото нищо не виждам. Тръгнахме! Юху! Знаете, там да разберете в гръбе. Което гребе лодка. Това е ми. Измисли се. Ще преодолеем бързите на река Блато! Голями вълнички. Те вървят обратно на посоката. Виж си тия дяволски вълни. Това са някакви водни валове. Ужасно. Какво да правя? Как сте пътешественици? Тати е капитана. Да. Аз съм боцмана. Боцмане! Къде си, куче, едно око? Гледам от високо. Тук съм капитане. От високо. Не, обратно трябва да гръба. Побързите! Тихо. Уху! Есте! Браво! Малкото жабе я, погледни. Мони, Не сте. как си? Добре. А ти, Яшо? Аз съм Не съм малко жабе. А какво си? водния плъх. Аз съм тюлен. Тюлен. Добре. Тук вече завиваме и се обръщаме с посока към Тревич. Сайрук, сироп, сайрук, сироп. Гледай напред. Сайрук, Маняш. сайбур, сироп, сайбур, сироп, сайбур. Това ще е траекторията. А тия са рибари. Ние там не се буснем с камъняците. Няма. Няма да се блъснем. Трябва да минем баш по средата. Да. Дръжте за въжете. Дръж се за въжето хубаво. Държите ли си? Леле! Добре. Колко? Да. Пак аз съм мократа, нали? Всички сме мокри вече, само без мокри. Само аз. Само ти ли не си? Аз си поглед. Не е водопад. Това е железопътен мост. Ще намерим. Още малко. Виждаш, тези правим са възможности. Гребем, да стигнем по-бързо. Някъде, където ще се закъси. Някъде, където никой не е бил. Ей, руп! Ей, руп! На хей, На хей, плясваш. На руп. На хей, плясък. На рук, плясък. Вау! Ура! Юха! Яху! Ние сме професионалисти вече. Американци. Ето вълните срещу нас. Хайде да прегазим! Яху!
Да. Прави ли ти впечатление? Ние сме смели рафтъри по река Тиква. Идваме с голямата река. Дръж се! Полетем. Мисисипи! О, Може би това голямо. Искали ли сме? Искър сме. Е там червената сграда, Мони! която виждаш на среща. След нея ще излезем. Доста има. Не съжалявам и на мен не ми е най-удобно, но Трябва да ви вземем сами. път няма да се взимаме. Аз сега тук какво трябва да правя? Да държиш контр от другата страна с греблото. А, така ли? Да. Аха.